Реализирането на 82 общински проекта в област Пазарджик ще започне през тази година с финансиране от държавния бюджет. Общият размер на средствата е над 181 милиона лева. Ето как са разпределени те по общини. За община Батак са одобрени 3 проекта. За ремонт на пътя Циговчарк до контрастраната на язовир Батак, на улици в населените места и подмяна на водопроводната мрежа на улици в Батак. Общата сума на проектите е за малко над 8 милиона и 400 хиляди лева. В община Белово с близо 10 милиона лева ще бъдат финансирани 5 проекта за реконструкция на улична и водопроводна мрежа, както и част от общински път. Община Брацигово ще получи близо 4 милиона лева за реконструкция и рехабилитация на улична мрежа, тротуари, съоръженията и принадлежностите към тях в село Равногор. Община Велинград ще бъде финансирана с близо 11 милиона лева за реконструкция и рехабилитация на улични настилки, както и водопроводи. От държавния бюджет общината ще получи над 600 хиляди лева за изработване на проекти, с които да кандидатства за финансиране. 5 проекта за 6 милиона и 700 хиляди лева ще бъдат финансирани в община Лисичово. С тях ще се реализират дейности по реконструкция и рехабилитация на водопроводна мрежа в Калугирово и улици в 3 населени места. Община Пазарджик ще получи малко над 53 милиона лева, като най-мащабни от проектите за доизграждане на канализационна и реконструкция на водопроводна мрежа в село Ивайло. 8 милиона лева ще получи община Панагюрище за укрепване на коритото на река Луда Яна в границите на града. Още 23 милиона лева ще бъдат вложени в ремонти на улици и водопроводи в населените места, както и изготвяне на проекти. В община Пещера ще бъдат финансирани проекти за близо 14 милиона лева, като освен ремонти на улици е предвидено облагородяване на един квартал, центъра на града и изграждане на спортна зала. 5 проекта за ремонти на улици и водопроводи ще бъдат финансирани в община Ракитово. Тяхната стойност е за 9 милиона и 500 хиляди лева. Община Септември ще получи малко над 14 милиона лева за реализирането на 7 проекта. Със средства от държавния бюджет ще бъдат финансирани 8 проекта в община Стрелча, които са за ремонти на улична и водопреносна мрежа, както и саниране на сградата на поликлиниката. 6 милиона лева ще получи Сърница за основен ремонт на общинския път от града до местността Орлино. Крайният срок за изпълнение на проектите е 31 декември 2026 година. Тяхното финансиране е възможно благодарение по-добрия дефицит за 2023 година, което даде възможност правителството да одобри 1 милиард и 200 милиона лева на Регионалното министерство за разплащане проекти на общините.